залесим тази прекрасна градинка, която се получава тук между Грант и Евмолпия. Както виждате, тя е почти готова. Предстоят съвсем малко мероприятия. Това залесяване, монтирането на 16 специални пейки тип Виена, които сме поручили, но отнема време изработването им. Има преди това направена площадка за разхождане на кучета в единия отдалечен край на градинката. Предстои да бъдат доставени тези пейки. Една специална така пейка с маса, две пейки с маса, разграфени на самата табла на масата за шат от едната страна, от другата страна за табла. И една тенис маса на тази червена площадка, на която се намираме в момента. Да, вече преди това е монтиран и фитнеса на открито. До края на седмицата, вие виждате, готова е детската площадка, но до края на седмицата ще бъде монтирана и ударопоглъщащата настилка. Така че надяваме се това мини паркче да се превърне в едно от любимите места на хората, които живеят в този микрорайон.